днешния епизод ще видите. Нищат дионата да работят, само дете работят. Тепта не искат, че се карат с хората. Тебета не искат. Тепта не искат. Кой работи при теб? Коя от двете е по-конфликтна? Да. Какво конфликтна? Скандалчийка. Тя е вината. Тя е вината. Сблъсъкът на интереси много често прераства в скандал. А ако знаете какъв хубав запомнящ се скандал съм ви подготвила, ще видите само след минутки. Здравейте, уважаеми зрители. Аз съм Румина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Здравей, Руми. Прекрасен туалет си избрала. Много благодаря. Бяло, уникално. Ми старах се да огранича козунаците покрай Великден. Да, определено си успява. Благодаря. Така, днес ще разгледаме иск на жена, която неоснователно била опреквана, че е запалила стърнище. Нека посрещнем ищцата Ангелина Михайлова. Здравейте, госпожо Михайлова. Здравейте. Много ми е драго. Заповядайте. Не, не, от другата страна на банката. Ето от тази страна. Не, не. Защото не съм и идвала за той. Не иска сега. И аз бях така в началото. За следващия път ще знаете. Да. Дано не идвам в клетка. Ищец Ангелина Михайлова от село Галата завела иск срещу секретар в кметство. Ответната страна в спора не се явява. Представлява се от служебен защитник. Представям ви адвокат Никола Петров. Здравейте. Радвам се пак да ви видя. Разбира се, аз. Заповядайте. Здравейте. Ответник Донка Огнянова не се явява. Представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Ангелина, личи си, че идвате за първи път. Да, не оцелихте много къде да застанете. Не се ли радвате, че сте тук? Не се радвам, защото съм обвинена, но справедливо. В какво ви обвиняват? Кой ви опреква? Ми обвиняват, защото съм запалила странище, сено. Стърнище, нали? Да, да кажа. Причините ни са за кошари, дето са над 10 метра. Жоро Игнатов ги е снимал. Не мога да съживея от овце, от мръсоти, от бълки. Те къде са? Някъде в самото село? Намилено от дома няма на 10, на 10 метра. Прави му забележка, той не иска да ги махне. А той е близо и до вас? Да. И Милен направи жалба до РИС, кой случай беше, да знам. И дваха 4 пъти на проверка, всичко се прекри. И къде ги денаха тия овце? Еми, тя си е купила кошара, от тази кошара си е купила на някъде близо като 500 метра. Там седат, а па ранат ги долната кошара. Ама иначе до 4 месеци седяха сега там на долната кошара, дето правим спорта. Само овце ли има в това ваше село? Еми, къде се намира село Галата? Село Галата се намира област Ловешко, от български извор на 2 км. Галата. Да. Защото аз преди това си го повтарях няколко пъти как трябва да е. От български извор на 2 км. Община Тетевен, нали така? Да. Какво население преобладава там? Ами около 2500 човека сме. Българи? Да. Сме българи. И 2000 не е чак толкова малко. Не. Дори е доста голямо. Много, но... много хора заминаха по чужбина. И аз искаше да идам. Ама? Стана така, че на Милен първата му жена от завист ми завижда. Кой Милен? Само да не въведете. Дето живее на семейна начала. Вас сте изгора. Да. И? Работим на разкопки. Тя се закача всеки ден с мене. Ау? Един ден... Отивам да се рана прасетата и кучетата, аз не знам, че тя се подготвила. Налягма се една кофа вода, дъщеря и пса един кол. И починаха да ме бият. Доде друга комшийка да ни разтървава, тя не можа да ни разтърви. Значи е било истинска драма. И вече оттам стана инцидентите, съденища. Ще ги видим участниците в тази футболна драма. Драма. Късно, защото сега искам да призва нашите зрители, ако имате въпроси, да ни пишат в официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписана на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон
телефон, който е 088-636-3444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спор. Що с полиция търсиха от пробационна служба? Това е скандално. Жоро Игнатов намери Ангелина преди полицаите от пробационна служба. Да се вземат в ръце малко. Здравейте отново! Продължава излъчването на съдебен спор. Ищцата Ангелина Михайлова е завела иск срещу секретар в кметството, която незаконно черпала от водата на селото. Ответницата Донка Огнянова се представлява от служебно назначение адвокат Никола Петров. Донка отрече обвиненията. Заяви, че Ангелина е осъдена за побой над жена от селото. Подробности от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте. Здравейте. Тресе госпожа Донка Огнянова. Да, аз съм. Жоро Игнатов, съм от съдебен спор. Да. С нас се свърза Ангелина Михайлова, която има няколко претенции към вас. Първо казва, че вие неоснователно сте упрекнали за това, че на 27 юни миналата година е запалила стърнища в селото. Така ли? Не съм. Не сме казали, че е тя. Първо, тя ме заплаши, че си плата двойно и тройно на 28 април 23-та година. Двойно и тройно, че е кран вода, не знам си какво, не знам... Това е защо. Другото обвинение към вас, но нека да ги караме едно по едно, за да ги изчистваме нещата. Да. Донка, упрекнали ви за това, че палите стърнища? Да, да. Викаха му в град Тетен, пред трима полицаи, искаха да ме задържат, да ми слагат белезници, да ме карат в Ловеч от затвора в Сливен. Казват ми, признай си, колко ли струва тя купа сяно? 300 лева. Викам, господин полицай, никога не съм палила. Вземат ми експертиза, крака, ръце. Ако беше някакво слабо сърце, час и половина близо ме държаха в полицията. Какво ще стане? Падам и умирам, нали? Заради това, което ви се е случило, вие държите отговорна Донка Огнянова. Да. Вие обвинявате ли я? Подозирате ли, че тя е извършител на палежа или не? Не сме обвинили. До сега двете не се ли видяхте очи в очи и да си ги изговорите нещата в прав текст? Предпочитате с моето посредничество да си говорите. Добре. Да си говоря с нея, защото мене ма срам да изкоча в селото, да ме карат полицаи, да ми звънат по телефона, да ме разпитват, признай си колко струва на купа сяно, ти си. Аз не съм това лице да пал. Разбирате ли? Аз дете ми е изгорял. Там е причината, защото и направиме забележка да се махне кошарата, която е на общинска земя. Не знаете, значи, че... Вижте какво. Сега искате ли да ви кажа допреди малко какво ми се случва тук на мен. Дойдоха ми от пробационна служба да открия това лице, защото ми е присъдена на пробация от другата седмица, за една година. Ангелина Михайлова, трябва да идва да се подписва тук при вас. Трябва да идва да се подписва и при мен, вторник и петък. Явно сте осъдена. Да, осъдена съм, нали? Че тя е побойница. Да. Кого е набила? Една друга комшийка. Не съм я пребила, казах, че дъщеря... Ангелина Михайлова обаче казва, че вашия мъж пребива хора от селото по нощите. Няма такова нещо. Има или няма такова нещо? Няма такова нещо. Има, обаче няма свидетели. И ви твърда, защото това е лъжа. Кой е пребил съпругът на Донка? Ами нощно време не мога да кажа. Значи, вижте какво може... Разберете, няма ви лъжа. Значи, току-що ми го връчиха. Няма смисъл, че е наложена пробация. Госпожо Михайлова, защо не се подписвате вие? Те почваме сега от вторник. Те първа предстои. Да. Току-що с полиция търсиха от пробационна служба да... Това е скандално. Жоро Игнатов намери Ангелина преди полицаите от пробационна служба. Да се вземат в ръце малко. Еми, те ходиха на адресите. Аз успях да я намеря, полицаите не можаха. Тя ви чака, от сутринта се очаква, че вие ще бъдете тук. Тя вика по улиците, че днес нова телевизия. Как вика?
Колкото гласи държи. Защо да лъжиш? Никой не съм казала. Кажи през който. Ама защо да лъжиш? Ката не е срам. Знаете, секретарка си да лъжиш тук през телевизията. Погледни са малко, поосъзнай са. Осъзнай са. Госпожо Огнянова, отговаря ли на истината твърдението на госпожа Михайлова, че вие незаконно сте се присъединили към водопреносната мрежа и не плащате вода, нямате водомер? Вижте какво, значи тя прави жалба, едва ли са от ВИК, проверили са, съставили са протокол, че няма такова нарушение. Вече тя каквото си твърди, си е нейна... Добре. Вина. Откъде да сме сигурни, че проверката е извършена компетентно и щателно, а не просто да са се подали на вашето влияние, очарование, ако щете? Ми вижте, то ВИК-то си е съставил протокол, вие си го... Госпожо Михайлова, вие от кого имате информация, че Донка се е присъединила незаконно? От Котю. Котю ли? Да. Котю се казва, тя го... Котю или Котю? Котю. Котю? Да. Да не е някой котърък? Не. Така му викат по прякор. Тя е взела от общия резервуар, резервуара на цялото село и си е захранила овчарника. В овчарника имате ли вода? Няма. Няма вода в овчарника. Ми та няма вода в овчарник. А как поите овцете? Еми, караме им. Има защо там почервеняхте? Заради бузата ли? Защото се притеснявам. Разберете, защо че тя ми нанася психически турмоз. Това не е дано. Вие сте категорична и заявявате с категоричност, че в овчарника няма вода. Сега, ако отидем, можем има, да разберем им или няма вода. Сега. Има, от, има, има отдушник, който като прелива и то отива в нашото место, разбирате? Това не се нарича удушник. Удушник е за миризмите. Сбъркахте нещо, миризмите и водите. Вижте какво. Вижте какво, просто аз... Какъв е произхода на водата в овчарника? Има ли я? Няма ли я? Извира, разбира. Извира, извора на белоногата. Сериозно ли извира? Сериозно ли извира вода? Да, то прилива, разбирате. Добре, добре. Смисъл и... От земята извира? Или от някоя връзка, от маркуч? Ми, то е снабдено там с някакво маркуче, за да се влива в това. С маркуче е снабдено. Защо плащаме по спешните? А това маркуче как се озовало в овчарника? Прекопано. Вижте как ви трепери ръката. Не, защото съм притеснявам... Разберете, че тя ми нанесе... Няма причина. Не искам да се притеснявате. Може да се притеснявате само ако вършите нелегални неща. Нали не вършите нищо нелегално? Не върша нелегални неща. Значи спирате да се притеснявате. Не спирам, ама не мога. Аз точно така. Аз се притеснявам по край тази жена. Трябва да се вълнувате, че ще се видите с мен, а вие се притеснявате. Бива ли? Моля ви. На никой не съм казала, че вече идвате и ще... Ма посетите. Така и така вече съм тук. Дайте да си свършим работата по най-качествения начин. Да. Та кажете ми, твърдите, че в овчарника има извор? Ми да, прелива там вода. За да прелива вода, това означава, че от някъде тази вода извира. Извира, да. От маркуч? От маркуч, да. А този маркуч, къде е края на маркуч? Понеже като прелива... 200 метра маркуч. Вижте, аз не съм, не се занимавам там с тези неща, разбирате? Не би трябвало, нали? Вие сте горд собственик. Е, да, собственик съм, ама той... И къде е другия край на маркуча? Той закопан ли е в земята? Да, закопано е... И къде е другия край на маркуча? Еми, по-нагоре си има, където е прелива самия, нали, отдушника и то отива там. Ма отдушника е нещо друго. Отдушника е за миризми. Искате ли да вървиме там на место? Искам. Ама много ще ви бъда благодарен да отидем там на място. Да. Здравейте. Много ми е приятно да се запознаем. Дано не лъжете. Дано, Огнян се казвам, ако искаш цялото име. Мога ви гледам предаването по принцип. А сега и на живо. Да. Потвърдение на Ангелина Михайлова, вие сте селския побойник, който бие хора по тъмно. Аз съм едука. Тя така ми казва в очите на жена. Не сме едуците, сме украли кметството цялото за 17 години. Сега ще викам и стария кмет, че тя 16 години е със стария кмет. Сега новия приемал, ако била краж да краде, тя няма да държи новия кмет, като постъпил на работа 6 месеца, нали така? Всичко е възможно. Това е вода. Това ви е овчарника. Това ми е, това е всичко мое, с законни, натурални актове, всичко от до. Всичко закон.
Тук виждам маркуче. Това е маркуче, да. Така. Това, дете, ти казвам, че е преливник, когато прелива водата, и аз съм е фанал, и когато прелива, тя влиза... Другия е край на маркуче, къде отива? Водата? Водата сега на него. Тръгаме по него, нали искаш по него да вървим? Uh-huh. Водата, да видиш, де съм пробил каптажа, нали съм пробил каптаж. Да видим това преливник, де фръга или аз съм пробил каптаж. Нали така? Другия край на маркуче, на какво разстояние от тук? 170-180 метра. Водата питейна ли е? Не. Не е земна. Не е питейна. Не е питейна. Но си поите животните с нея. Какво да правя? Тя отива и заварите. Аз съм е фанал. Да си... Въпросът е дали отговаря на истината твърдението на Ангелина Михайлова, че крадете вода от селото без да имате водомер и по този начин ощетявате както нея, така и другите съселени. Добре, сега ви вода да видите там, от другия край на маркуче. Да видите аз, де съм е фанал водата, чакай. Сега ги вода. Не е вярно. Да видят. Нали ще ги водят? Зар това са дошли хората. Вода ги. Сега вече прецените дали е питейна или е кран водата, или съм пробил каптаж. Да кажа, че съм пробил каптаж. Господин Огнянов. Слушам. Другото твърдение на госпожа Михайлова е, че сте преградили общински път. Да. Лично моя път е, моти донеса документа, натурална, че имам още да вземам надолу, но съм го съкратил. Съкратил съм го. Лично мое. Лично път. Какъв е статута на тази земя? Пътя. Заводи външно и отива тук отдолу по тусто каница до децата. Ени указа, че не мога мини сара. Ма нисо тук да обясня на човека, ти си му обясняе после. Това му ти дам документи за него. Да видиш пътя, къде върви отдолу. И излиза това, ваш път си излиза от двери във ъгъл. Не е този път, където ходим по него отгоре. Чухте ли, госпожо Михайлова? 20 години имам имоти. Може си мал и 100 това. Тук сме минували с каруци. Тук е заградено незаконно. Хората се радват, даже че съм викала телевизия. Лично се радват. Кои хора се радват? Да. Виж какво ще ти кажа. Ние си извикахме геодезист да ни тресира по скицата, която сме купили. Тук минава с каруци. То си идва геодезис от Ловеч и започва... Лицензирана геодезическа фирма и по координати са трасирали имот. Колчета платили сме си и ние си го заграждаме, разбирате ли? Ние сме дали пари, трябва да си го заградим. А пък сме оставили, който иска, нека си минава. Господин Огнянов, тук виждам тръба, която се влива в маркуч. Ето го и маркуч. Да, пада в кофата, пада в кофата първо и тогава в маркуча. Точно така. Не съм кофата служи като фуния. Да, защото е излична вода и отива надолу из дерето. Но откъде идва тази вода? Водата е излиза от каптаже преливник. Днеска има, след два дена три е няма. Това е, аз не мисля, че съм пробил каптаже. Тоест, вие, ако не бяхте закарали тя до имота си, щеше да се стича тук по баира. Откато са помна си тече из баира надолу. Откато са от дете. Но имате ли право да сложите маркуч и да си снабдите имота с тази вода? Това мисля, че е излишна вода. Мисля, че не трябва да има проблем, защото тя отива из дерето. Той е хитър, че кара кола без книжка. Той е хитър! Той е хитър! И бути, и това е всичко! Не, не шофирате ли без шофьорска книжка? От баща ми остана колите, той почина, нека му пръс. Като кара. Искаш ли? И ще ти го прата. Виждали сте го с очите си? Да! Да. Имате ли автомобил? Имам на баща ми. Наследствен. Наследствен, да. Нямате шофьорски книжки. Един съм го дал на племенника, племенника ми ги кара. Той ги кара. Баща ви кога е починал? 2017 година. 6 години ще прави сега. 7. 7 до Гергьорде. И 7 години вие държите колата му без да имате книжка. Аз не ми трябва. Е, защо тогава няма продадете, ще ръждя с автомобил. Дал съм ги на племенника да ги кара, защо трябва да ги продам? Аз имам племенник, той си има книжка си и кара. Една кола имате, така ли, понеже говорите в множествено число. Един джип. Един джип имаме. И съм го дал на племенника да го кара. А вие не се изкушавате да заставате зад вулана? Не ми трябва. Имам дете на 19, ще направи 20, ако има желание да кара книжка, да кара. Спокойно, ще ти го снимам и ще ти го пратя. Не ви се превижда. Често, ще ти го снимам, как ходи преконете си там, дето одат на ората из местата. Всичко ще ти, и буса кара, и джипа кара, спокойно. Знаеш, вие ще бъдете кореспондент на съдебен спор. Аз ще го снимам и ще ти го пратя. Разчитам. Спокойно, може да не е днес, да се на тебе. Задавайте въпрос. Събираме подписки да изсеваме целото. Не го казвам. Този пожар ли е ябълката на раздора? Да. Кой го направи? Тя. Ангелина. Та беше горят. Ангелина ли?
Спи бе! Тя го казва, че са ни ушаме. Ние се съмняваме в нея, разбирате ли? Да казва, че съм аз. А тя е тук живее. Какъв е мотива? Защото мотива е, че е осъдена. Осъдена е още май месец, ви каза. И какво от това? И тя вече... Защо я да опожарява? Просто знае, че ще бъде при нас на пробация и тя от тогава иска да се заяжда с мен. Четири пъти дваха за пробе. Че иска да ме махне от работа и ни го казва. Ако не се подписва при вас, ще се подписва при друг. При друг, точно това е положението. Вие ли сте битата от Ангелина жена? Аз съм. Как е вашето име? Виолета Желева Ибова. Така. Виолета, разкажете ми подробности, как се стигна до побоя? От тук нито съм ме закачала, нито съм ме убеждала, нито нищо. От тук си идвам да се наливам вода от тези комшии. Така. Идвам, наливам си вода с двете кофи, другата ми дъщеря идваше да се кръшим боб по зелен, беше брала горе от нейното място. Донесваме го тук да се кръшим зелен боб, да се слагаме в буркани. Ще ви покажа точно де има превил туда, де са скривака, стоягата. Лично тая. Лъже! Виж как са превила незаконно 100 гледа. Незаконно 100 гледа. Незаконно. Това вас могат да ви вземат на работа в РНДНСК. Не, всичко знаете. Не съм. Знаете, кое е законно, кое е незаконно. Мястото си е мое. Но когато се видяхте с Ангелина, тя каза ли ви нещо или директно започва да ви бие? На кривака, тя го държеше в ръка ли? Дади от оттатъка там от мрежата, ще ви покажа какво е. Правим възстановка сега. Да. Е тук. Викахте ли за помощ? Да. Отвърнахте ли на ударите? Не. Аз като си връвам и се носа кофите с водата и там бутро с крива, който даде и ма привипа я веднага. Но с какво я подразнихте? Защо я разгневихте? Нито съм не закачала, нито нищо, нито съм не убеждала. Имало ли е стара връжда помежду ви? Не. Ангелина! Говорим, че сте побойница, вие си намерихте по-интересни занимания. И днеска е дошла пробацията ми да се подписва, дето съм ме пресъдила. Оттам. Претендирахте ли не имуществени вреди? Той не е твой тук, бе. Кога ли е мой? Е, сега вземете пак да се набиете. Ето кола. Добре. От тука без да влизаш влазе. Сегика на тука, оттам излиза елата тук. Имате ли някакви травми от побоя? Да, ръката ми чупи. Лично тя. Оттам откачам мрежата, елате да видите. Няма таки правоти, тя беше на чашмата дещерен. Още не беше излял. Но защо е проявила тази агресия? Имате ли обяснение? Аз съм годила първия им мъж, дето се гикана. Ангелина, ама това е много пикантна подробност. Жертвата на вашата агресия твърди, че на младини е била омъжена за мъж, с когото вие сега си имате джиджи-биджи. Живее на семейни начала. Може ли ревност да е в основата на това? Не съм не закачала. Защото той ми помага и е дал листовете на ние. Да ти направи колиба. Не си не откранал бетоня. Работи на разклопи. И на тези години, достойни за уважение, вие се ревнувате. Той ми не е работил. Той ти е дал листовет. Не си не открана на баща си бетоня. И той си го иска. Битон е на го и белия бидон. Всичко. Бидон? Да. Какво съхранява в този бидон? Аз съм се го купила това. Не, това си. Това си. Нито съм виждала. Сина ви крадец ли? Не. Вие видяхте ли тази кражба? Не, той баща му го видял и си го вижда. И си го иска. И защо баща му описал къщата на чуш човек? Не на нейния син. Защото баща му го... Той бил баща си и трошил и прозорци и всичко. Всичко. Той биеше баща си на смърт. Няма таки права. Но вие набихте ли я нея? Не. Тя. Но сте осъдена на две съдебни станции. Присъдата е влязла в сила. Защото с комански свидетел. Аз имам свидетел друг. Комански свидетел. Още му няма. Комански свидетел. Възможно ли вие двете сега да не можете да поделите един мъж? Не ме интересувам не за него. Аз съм се развила 83-та година. Че ми помага. Зави се, разберете! Зави се! Ангелина, съперница ли ви? Ама тя работи с мен на разкупките и всеки ден са заядна се сестра и пияна. Питай ги дали... Дали работи някой пред тя? Айди свирите тя! Нищат ги ората да работят. Само двете работа. Не ги искат. Тебета не искат. Кой работи пред тя? Коя от двете е по-конфликтна? Какво конфликтна? Скандалджийка.
Тя? Тя виното. Тя си пъти алкохол в чая и идват пиени на работа. Кой? Аз никога не потребишвам алкохол. Никога ти си пияна. На работа, че ли си пияна? Как разбрахте, че е пияна? Защото... Какво в поведението ѝ издава? Като си напием кафе и видам кафето, чашата и чая, минавам покрай нея, не мерише на чай, не мерише на алкохол. Лъже! Но, Виолета, за какво точно ви завижда? Завист! За какво? Защото мъже ми помага, ми стяга. Печела! Тя не печели, аз печел. Разбирате ли? Завист! Какво спечелихте от Милен? Парите му? Сърцето му? Сърцето му, работата му, всичко! Всичко! И, като заговорите за него и започнете да си яете. Като слънцето си го обичам. Сериозно? Да. Той е слънцето във вашия живот. Той не е живота, даде нине си не го напада у нас, аз съм го спасавяла. Баща му го изгони от рождения ден. От тегове е рожден ден. Застава мисъл, огледай се като жена, като майка, като баба. Ама ти до завчера ме викаше мизерница, за какво ми говориш? Ти просто не заслужаваш да те гледам. Една година ми тормози децата. Ами то ли че? Кое ви тежи най-много? Страхувате се, че дъщеря ви може да загуби работата си? О, не. Това не ви притеснява? Странно е да не буде изтъпалата, че тази всеки... Странно е, че тя ще влезе в съвет и ще й направи, нищо не му разбере. Е това майстра. Майка съм. Родила съм и отгледала съм с висше образование. И една, видиш ли, да ми унижава детето, няма как да стане. Пред цялото село. Няма как да ми стане. Защото аз съм я учила да е пример и да е честна, а тя ще ми каже на детето, че краде. Как ще стане? За вас това е и въпрос на чест. Да. Да кажат хората, не е как ти сме, тя каква е. Да каже един, че аз съм лоша. И съм нападнала човек или съм направила нещо мръсно. Сега сме направили другарски съд. За кого гласувате? Кой подкрепи Ангелина? Някой от тук присъстващите подкрепи ли Ангелина? Не. Добре, а кой от тук присъстващите подкрепя другата страна в конфликта? Всички! Вдигнете ръце, който да подкрепя Донка! Кой да подкрепя? Ма тато, дето дидеш, всеки ще ти каже. 18 години в магазин не са. И сега съм от работата, гледай ма с престилката съм, като ми казаха за детето. Защото при такова ситуация имате отключи заболяване. Но аз друго си помислих, че за да работите в месарски магазин, значи сте на ти странжирането. Да. Ами Ангелина те внимава. Аз заболях, дето му обиде. Да внимава със акъла си. Да си сложи малко ум тук в главата. Че на нея изгоря дете от нейната немарливост. Видиш ли? Аз често казвам, за пореден път се убеждавам, че нашият главен на редактор Жоро Игнатов създава шедьоври. Просто всеки път, всеки репортаж е толкова многопластов. Откъде започнахме от едно стърнище, докъде го докарахме до ревности. Вие ли сте черната овца в това село? Да, аз съм черната овца по причини за кошарата. Защото си казвате всичко? Всичко, цялото е истина. Пуска си животите на ората из местата, излицерни. Стари хора са се направили купи си едно, оставили ги. Овцете нападат купите. Абе, най-различни. Конете му из житото. Той казва, имам пари, да. Ще плата, ще ти дам пари на теб за стари години. Просто има неправди. Любовта е в основата от всичко това. Тя прави този пожар. Да. Любовната нишка прави това. Има някои родени хора, които просто създават проблеми и си ги търсят. Само един въпрос. Моята дъщеря е млад фермер на 30 години, 150 овце, купила си пасища да пасат овцете й. Няма на никъде да ги пусне без овчар. А той си прави на самоволя кой каквото те си искат. И не само вие казахте, че ползва водата, която да, всички вие плащате. Да, да. И плюс това... Вие колко плащате, прощавайте? Каква сметка за вода плащате? Колко съм изарчила, не съм платила за ноември месец, защото инкасатора ми е писал 37 кубика, 110 лева вода. За какъв период от време? За ноември месец. Само за един месец. За един месец. Не стигате, какво правите вие? Ние сме члено семейство, плащаме по-малко. Слушайте. Ами тя няма сметка. Как си го обяснявате? Тя има сметка, обаче за къщата. А за горния овчарник, тя няма водомер. Партида. Няма.
Няма това. Смясате ли, че всички хора от селото плащате нейната вода за овчарник? Да. Разфръгвай ги на хората. Еми, той си ги... А докато Петров, знаете ли къде е водомера? Как така с някой плаща сметката на друг? Би трябвало да има водомер във всеко едно населено място. А иначе, от каптаж черпят някаква вода там. Това, което видяхме от Филимика. Което видяхме, да. Да, да. И тя е държавен служител. Тя зна закона. Законосъобразно е да има водомер. Тъй като по закона за водите е задължително да се инсталира водомер в населеното място. А добре, да ви попитам, след като това е природно средство, нали, иначе щяло да бъде поливадата, това може ли да се каже, че просто е пренасочи? Така ли, че ще си излее тази вода, поне да си напои усета? Точно това е направено. А това законно ли? Може ли всеки да направи нещо такова? Всеки вероятно не може, но той използва гънките на местността. А той е хитър, наистина, както вие споменахте. Хитър и го ползва по предназначение този. Използва. Иначе не би ги използвал, ако беше по друг начин. Абсолютно. Ами, спомена се и една трагедия в репортажа. Да. Ваша лична трагедия, да, свързана с вашето дете. Да. Можете да ни кажете запали повече? Запали са дома, реже дърво отвънка, замаха децата да турат тарва на печката. Някога старите баби вика за въшки да ги мажем с газ, такива газ, работи. Газ, мас и оцет. Така. И едното ми дете взело е сигурно от бутилката. Бутилката е лесна, обаче при първото фърляне на бутилката е само пушило. Mm-hmm. И не е пълно. При второто фръгане от първия път се възпламенява и се запава. Тя беше с лампери, тапицирани врата. На каква възраст е била? На 7 годинки беше. Нещастен случай. То само... Не а то само ли е било вътре в къщата? Аз съм била долу под прозореца. Не да вика тя на... Не чухте ли, че съм немерлива, нали? Че да. Не съм иска да кажа, че ги не е гледала. Всяка майка си гледа децата. Така трябва да бъде. Ако... Голямото ми дете, извикало, тук съм цялата изгоряла, очите всичко, отдела съм помехлене. Вашето голямо дете е извикало. Извика, мамо, ела. И какво се случи? Вика, запали се къщата и аз се опита да влявам вътре. Да. Тя гореше ли вече да, къщата? Да. И вие знаете, че малкото ви дете да, е вътре? Да, и е търса, не мога намера да се скрила под леглото. И търса и гора вътре и не може да намера. Последния момент не ми прекрива, изкарват ме, иначе щяла съм да изгоря аз вътре, връзват ме и ме откарват за болницата. Това е. И после разбирате, че детето е... Еми, после вече на следващия ден казаха, че е оковано, не съм го виждала, не съм си искала, не го искала. Питам го, той ми вика, големи, ако повече ме питате, как стана, искате ли да я спренадите? И аз се оплаши да не би направи нещо. Това не е нищо чудно. Тук е чудното, защото тя върши незаконни работи. На работното място никога не е дошла. 8.5. 8.30. За Донка ли се прехвалихме? Да, 8.30. 11.30. След обед, първо ти във правиш животните, агнетата. 2.30 на работа. И кмета го няма също. Къде ходи, какво прави? Кмета даже съм... не е ли в кметството? Ами кмета... Тя е секретарка на кмета. Да, така? Като потура са кмета няма го. Днеска пребоечева, утре на Ловец, а той момента работи в София. Кмета? Да. Е, той не трябва ли си е в кметството? Два буса пътуват негови. Сутрин 6 без 15. Нарежда тост в автобус. Ама вие сте много информирана всеки какво прави по час. Аз не съм гласувала за. За да ви покажа, че и аз знам какво трябва да се прави. Всяка минута ще поканим сега съдия Сотиров. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Здравейте, уважаемо жури. Добър ден, госпожо Тасевска. Днес сте бяла и добра. Най-вече. Сядайте. Откривам съдебното заседание. Започваме дело, което е образувала Ангелина Михайлова. Редовно сте призована. Да. Явявате се лично пред мен в съдебната зала. А ответницата Донка Огнянова, която е секретар на кметството,
Редовно призована, не се явява, представлява се от адвокат Петров, който е назначен за служебен защитник. Съдът определи, дава ход на делото. Да, да го разгледам ли? Да. Колега Петров. Да се даде ход на делото. Съдът вече даде ход на делото. Госпожо Михайлова, опреквате Донка Огнянова, че ви е посочила като подпалвачка. Да. Кога? Когато стана пожара, след 1-2 дена, не мога да се спомна кога точно беше. Коя година е било? 2023. Ако това е вярно, вие сте набедена, да, в престъпление. Да. Адвокат Петров ще ви каже, че това е член 286 от Наказателния кодекс. Защо правите това изявление? Откъде е информацията ви? За палежа ли? Да, да. Да, да. Викаха, обади ми са полицай. И от него след имате пожаря, информация, че Донка е подала сигнал? След пожаря ме извикал по телефона. Утре да се ева в Тетен. Дайте кратката версия. Отивам в Тетен, звъна му, видях номера, каза, върша на 421. Звъннах му, викам отдолу, под полицията съм. Слезе и аз го питам за какво. Ма викате, като нищо нарушение не съм правил. Той ми каза, ще видите отгоре. Като се качим, отдохме в стая номер 23, вътре са трима полицаи. Видяхте ли името някъде на Донка Огнянова? Той не ми показва мълба. Само сигнал каза, че са даден. Какво запалихте? Какво казаха, че сте запалили? Казва, първо му започва така. Кажете ми колко пари струва тя, ако пъс с едно. 300 лева. Госпожо Михайло, нека да се върнем към стърнището, за което сте запалили. По-младото поколение, според мен, не знае, че това са стърковете, които стърчат острите житни стъбла, евентуално след жътва. На това ли казвате стърнище? Така да, ли? Да. Добре. Да. Доказателства вие ще представите ли за запалено стърнище, за включване на Донка в незаконно във водопровода? Писмени доказателства носите ли? Не, носители. те го доказаха, че видяха, че... Съдите ли я за пари? Не, не съда. Искате ли обезщетение? Искам само справедлив. Какво е? Какво значи искам това? Искам да се махне кошарата. Добре. Долната кошара. Те две ли са кошарите? Да, едната незаконно, така? Повече от 20 добре години не са плащали. Друго? Да не си пуска животните на хората. Добре. И с местата. И да не се занимава с мен, това е. Нито се закачам с нея, нито нищо. Вие нямате ли фиксация към нея? Не. Понеже... Разпределям последния начин доказателствена за тежест. Госпожа Михайлова. Малумна. Госпожа Михайлова, ако имате нещо, дайте го на пристава веднага да го прочета. Погледнете ме. А сега ме погледнете мене. Да. Разпределям доказателствената тежест така. Последния начин. Вие, госпожо Михайлова, да посочите нарушител или нарушителка, да ми представите доказателства, че сте набедена в подпалване на стърнище, евентуално протоколи от полиция или протокол от водопреносното дружество за незаконно заустване или включване в... Ама те не ми дават, аз изисквам. Аз попитах след 4 месеци какво става. Адвокат Петров. Вието са ми правили следствие. Погледнете адвокат Никола Петров, който защитава Донка Огнянова. Адвокат Петров, проекта за доклад по делото е предявени с искове за вреди от непозволено увреждане без предявен размер за набедяване престъпление, кражба на вода, което е приравнено на кражба на движима вещ, ако реално. Именно, да. Съпоставим наказателния кодекс, макар че делото е гражданско. Евентуално се твърди за вреди от безстопанствени животни, които чието надзор е евентуално на семейството на Донка Огнянова. Опитах се да рамкирам, след като ни подаде обстоятелства и госпожа Михайлова, становище по допустимост и по основателност на исковете. Уважаеми господин председател, смятам, че иска е допустим, но не основателен. Тъй като... Какви възражения имате? Не се събраха доказателства. Това ли са вашите възражения срещу въведените от Павлина Михайлова? Ангелина, прощавайте. Прощавайте, че ви прекръсти. Вие сте Ангелина. Тук се разкриват две направления. Едното е между истцата и между истцата и Донка, която е моя доверителка, а второто направление е между истцата и Вилоета. Във връзка с тия бракове там, които са правени, считам
Може ли и двете страни да погледнете към мене? Довършете, довършете. Отговаря се на съда. Тя и госпожа Михайлова ме разбира. Да. Кажете, колега. Считам, че възможно е да има такива положения, но вие действително и двете сте и двете страни сте конфликтна личност, и едната, и другата. Адвокат Петров, ще представите ли доказателства? Имате ли доказателствени искания? Нямам доказателствени искания. Сега, госпожа Ангелина Михайлова ни е представила едно удостоверение от Държавна психиатрична болница, че не се води на диспансерен учет. Това е болница Ловеч. Това защо ми го представите? Защото... Че сте си платила и таксата, за да ви следват ли? Нашия кмет ма нарече малумна през Жоро Игнатов. Ответник е Донка. Донка Огнянова. Там, той до ден на предаването там, когато прави... Други доказателства. Съдът определи приема. По отношение на тяхната... По отношение на тяхната относимост ще се пронеса с мотивите. Даваме ход на делото по същество. Госпожа Михайлова, какво очаквате от мен като решение по отношение на Донка Огнянова? Искам само да ти кажа за палежа... На мен се говори на вие. Завела съм дело за палежа в град Ловеч. Не искам нищо. Искам справедливост да се махне кошарата. Това го чухме. Добре. Че не може да се живее бълхи от кърлеше и да не пуска животните на ората из местата и ако може да се тури водомер на горната кошара. Ако е позволено. Сега ще чуете пледуарията на адвокат Петров. Уважаеми господин председател, моля да постановите решение, с което да приемете, че иска неоснователен и недоказан. Отеглям се да напиша съдебно решение. Всички да станат. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 0886363444 или ни пишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Запалиха стърнището и обвиниха мен». Това твърди ищцата Ангелина Михайлова. Ответницата Донка Огнянова се представлява от служебно назначения адвокат Никола Петров. Ангелина, няма как да не ви попитам. Да, може. Само за Виолета, този конфликт и тази любов. Защото наистина ми стана много мило, пък как говорите с любов за човека, с когото живеете. Да, живея много, помага ми човека. А как се запознахте с него? Аз с него съм била любовница 86-та година. Тоест, значи вие отдавна гори тази любов. Ама още докато е бил с Виолета, така ли? Да, да. Да, и вече... И как се гледахте в очите? Ами, а тя знаеше ли? Ами не знам дали знае. Си там цене на работа. Е, вече го разбра. Като почина мъжа ми, оставам самотна. Две деца, женени, гледат си семейството. Одих по Англия, когато почина мъжа ми, мама нямаше. Аз беше в Англия. Но сега сте щастлива с Милен. Е, сега съм щастлива, но ако не беше станала тя беле с тял, Виолета, да не съм на провация, сега да съм в Ирландия. Ами трябва да си държите малко емоциите. Аз имам свидетел, дето са правили очна ставка. Мема на... осъдиха несправедливо за турлин полицай. Защото... А мислите, че тя има някой... Той не ще да дойде на простелеп. Пленето разтувам долу практикът. Е, как така без основание? Ами обадили му се става бой, нито идва да попитва съседи, нито нищо. На самоволя, нищо ще изтърпа и ще замина пазна чужбина. Ще минете пак. Може ли да чуем вота? Разбира се, Рами, вот е в полза на госпожа Ангелина с 10 вота за нея и 2 такива за ответната страна. Ето хората ви подкрепят. Право да сте живи, здрави, всичките сега така добри. И... А само да ви попитам нещо. Много интересен, атрактивен аксесуар имахте по време на репортажа. Постоянно го гледах на кръста, имахте нещо много интересно. Аз го имам. И все още ли го имате? Да, да. Може ли? Ама го носа в чантата. А какво означава? Ами, това е очкур, който се изпревежда на ръка, таче са, нашива са. Вие ли сте го правила? Да, да. И те търлъци, дето ги плетем, аз имам стъчик.
Такива традиции. Да, стучи в тарагоци. Златни ръце имате. Значи само правим, за късмет ли, за какво се използва? Правим сватби, кръщенета. Браво. Може ли това да тръц... поканим да видим, само да чуем съдебното решение? Да. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. Ангелина Михайлова е образувала дело против Донка Огнянова за причинени морални болки от приписано престъпление палеж, за кражба от ответницата на вода, за вреди от свободно движение на селскостопански живот. Не предявява парично обезщетение. Ответницата чрез адвокат Петров оспори исковете като неоснователни и недоказани. С оглед разпределената от закона задълженията и договорите и от съда доказателствена тежест, истцата Михайлова следваше да представи доказателства за извършител на виновно причинени вреди, които директно да са повлияли на физическото или психическото и състояние. Съдът от фактическа и правна страна констатира, че Ангелина Михайлова и ответницата Огнянова, която е длъжностно лице, живеят в едно населено място, познават се и двете страни не представят писмени или устни доказателства и доказателствени средства. На основание изложеното съдът реши. Отхвърли изцяло като неоснователни и недоказани искове за причинени вреди, заведени от Ангелина Михайлова против Донка Огнянова, като длъжностно лице, секретар на кметство. Закривам съдебното заседание. А тези търлички за нас ли са? Да. Ените са за теб, ените са за... Много искам само да ги покажа на нашите зрители и така да приключим днешното издание на Съдебен спор. Чакайте да ги пробвам сега. Много добре, стават ми идеално. Сега ще пробвам и другата. Вие рано или късно, вие трябва да скушите спонзоране. Много ви благодаря. Ама наистина имате златни ръце.